У нас 120 български училища вече използват в клас нова компютърна технология. Само с един компютър, един проектор и безжични мишки за всяко дете, уроците стават много по-интересни. Всяко дете лично участва в урока със своята мишка. Системата е измислена от няколко български младежи и струва по около 200 лева за клас. За сега обаче Просветното министерство не проявява интерес към проекта, още от Елиана Димитрова. Над 200 учители от цялата страна вече работят с този образователен продукт и не могат да го нахвалят. Създали са интерактивни уроци, които преподават с помощта на един компютър, един екран и безжични мишки за всяко дете. С първи клас работя цяла година и четивната техника им се подобри невероятно. А да не говорим за емоционалността, която доведе до по-високите резултати. Забавляват ли се? Изключително много. Имат по-една мишчица. Тази мишчица се преобразува в един аватар, в едно геройче, което е на екрана. Всяко дете си има отделно геройче. Те вече могат да започнат да работят, да отговарят на въпроси, да пишат по клавиатури виртуални, да рисуват. За един клас софтуерната система струва 220 лева. На този етап училищата сами си я купуват, помагат и родителите. Според Кирил системата е много евтина, защото просто спестява компютрите и ги замества с мишки. За съжаление, Просветното министерство не проявява интерес към нея. Нямало пари. В същото време министър Игнатов обещава мащабна електронизация на цялото образование от до година, учене на компютър по време на грипни и дървени ваканции и дистанционно изпитване. Лично не го виждам, просто нашето образование не е стигнало това ниво, за да го осигури. По-добре може би да осигурят мишки. Най-добре. Поне да започнат от там, където със сигурност имат сили. А не, ние винаги драпаме към нещо, което е в далечно бъдеще. Видяли сме го някъде, а гледаме да избягаме от нашето българско. Кирил допълва, че за мащабна електронизация на образованието в Южна Корея са дали 10 милиарда. Нереално е да се мисли, че в България тя може да се осъществи за 3 милиона евро.